В централен предбалкан, на 23 км югоизточно от град Ловеч, гордо показва своята архитектура село Старо Стефаново. Обявено е за архитектурен резерват през 1982 година, а регистрираните паметници на културата са около 100 обекта. Старо Стефаново е заобиколено от букови и борови гори, а обширните поляни и виещите се малки пътечки предразполагат към прекрасен отдих и разходка. Една от най-големите забележителности е църквата Рождество на Пресвета Богородица. Построена е за 2 години и е завършена през 1882 година, като майстор е един от учениците на Кольо Фичето. Тя е от така наречените бели църкви, при които сводовете не са изписани и сама по себе си е архитектурен шедьовър с голям купол и камбанария. Дворът на църквата е обширен и тук на 8 септември, празникът на селото, се провежда събор, който привлича млади и стари от всички краища на страната. Разхождайки се из селото, забелязваме доста реновирани къщи, стопаните на които са запазили някогашния облик, и това може само да ни радва. Красива възрожденска къща, обявена за архитектурна, историческа, културна ценност, е средище на българската памет, създаден от писателката на Зарана и стопанката на Господ Розмари Демео. На това място се намира и училище по български език и родолюбие Зарана, както и училището Дарът на корена, предназначено за българи над 13 години. Организират се и работилници, свързани с българските традиции, обичаи и родния ни език.